О! Губим. Как че губим, бе, брато? Never surrender. Саун гей, са, какво ги прав? О, шит. Ама тук защо няма базуки? Пишеше, че има RPG-та. Те губят, е много ясно. Ще се видим ли? Ти нищо не си... Нищо не казваш, освен че си дупница. Опитвам се да го... Не, брат! Не, бе! И как ме бутат? Е, останаха само трима. Това беше опасно. Мале, той гръмна точно до мен, бе. Това не ми е номера, мен. Как се взриви точно пред мен? Ой, той се опитва да ни гръмне. Ох, колко си подал. Ох, колко си подал. Знаете ли какво? Стрелите и там. Само и там стрелите. Как се казва, крито, крито ми е фул. Добре, бе, топа, окей. Така. О, ама то било с стикни бомбси, бе. Бе, то така е изи, бе, душа. То с стикни бомбси, това е детска игра. Но то така е лесно, бе. Ей, взривиха ми бомбата, бе! Брех! Брех! Брат се налуди! Как така не убих никой? Леле, тука газа тежко моторите. А, как никой не умрял все още, бе? Е, стига, бе! Ой, шит! Ой, шит! Смачках се! Изпомряха. Оле, тук остана само едно моторче. Как да защо не започнеш да играеш, аз имам PUBG. И спечелихме аз, докато се осъзнах какво става, и спечелихме. Вау, много сме бързи. Разкатай ги. Но аз не успях да убия никой. То докато разбера какво става и... Максо! Чедеш бой! Паркур, брат, трябва да си играе с подбрани хора, които не читват. Как да лутна, като ме изпраща да си купя я? Брат, отстрани имаш текст, дето да попълниш. Максо, ни де лъжи. Най-мразя да се прозявам, когато снимам или да кикам, като днес да фореста. Защо лута не ми излезе? Потвърдил ли си го? Пфф, крадеца се самоуби! Браво, бе, крадец! Ти си бил добър. Ха-ха! Той пич как се тресна само! Той пич как се тресна, бум! Бре-бум, бре-бенк, айде! Айде! То се тресна. Леле, пази боже! Е, как не го убих аз, бе? Ай, те изпомряха. Тука, тука ще спечелим. Ама, гле как ме бута, бе. Ей, той се преби, той се преби. Йес, айде! Аз убих някой. Йес. Най-накрая. Най-накрая аз да убия някой. Монстър, защо ми вървиш пред... А, направо ги убивам. Пръскам. Ха-ха. Ужас, това яко меме. Айде ла, айде ла.
Ела де, посмей да минеш. Не посмя, мишка. Чувам чайките. Абе, той има още един шифри, бе! Аз не ги виждам. Твърде много мушици има. Къде сте, бе? Брат, какво се опитваш да направиш? Ма тия хора, ако се побавят още малкото времето, ще свърши. Също сега свърши, той има 8 минути. Монстър, опитва се да ме издервиш ли, не знам. Как бе? Преди 4 дни качикна да фореста. Ааа, писта ми трябва да... Аз ти казах, брат! Топалки, какви ги говориш бе, брат? За да разстроми YouTube. Не убих никой! Не убих никой! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Ииии, стига бе! Не може да ми вържа еднъж, веднъж. То тук не е даже до връзване. Гери, убиха ги! Не мога да убия никой, те не ми позволяват! Раунд 3 на Райдер, тука направо ги размазахме. Старата прическа беше по-добре. С старата прическа обаче нещо не ми... Абе, се тава. Няма да обяснявам. Линк към лута мога да намериш долу в описанието или просто да напишеш лут. Ей, стана ми черно всичко. Фак. А, оправи се. Окей, супер. Ако спечелим, печелим. Ако загубим, ще играем още. Неди, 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 неди. Когато Еди и Неди си пишат. Вау. Сега ще ги изпотрепям. И някой замръзна тук долу. Не се знае какво... Брат, ако минеш така пред мен ще си... Умри де! Аз убих пустиняка, как бе? Кога? Как и кога? Йес! Айди, той умря! Копираш вената, щом казваш? Той мина точно пред мен и изкара ми акъла. Тук убих двама. Горд килър съм. Умри бе. Ей, как не го... Мамо! Това стана брутално тука. Остана само топич. Как ме се самоби... Нямам идея. Не знам, Ани, аз питам. Умри, умри. Как намря, бе? Мале, пълен късметлия. Льоло. Къде, къде изчезна сега? Едва му го фокусирам. Да му се не види, обаче е близо до нас. Както ние до него, така и той до нас.
Айде, изчезни, изчезни от земята. Ноп. Не се получи. А, фак, сърби ме гърба. Така. Е, убихме го най-накрая. Най-накрая.